апостола. Над родиной трездига стан хайдушки от Балкан. Небо веры достига Левский, дивен великан. Левский верен вождь народен, смел апостол и храбрец, предан, чист и благороден, за правдив живот борец. То испытание в комитете вред родины допокрил. В стези комитете светил, лыч апостола им бил. А османский типотери, катапучит это зли, дущери догономерец, ты мне помесь не стрели. Левский стяг все разминавал, тук тырбовец, там овчар, тук шалмай фенди ставал, там скобило выгляштар. Со соколов погляд вирдал, врачался с сердце на лыб, свобода ты не зазиртал, сред опасности тепры. Васил Иванов Кунчев, я роден 18 июля 1837 година, в град Карлов. Семейство то на Иван Кунчев Иванов. Родители мои от 5 деца. Христо, Васил, Петр, Яна и Марика. Васил Левский, первоначально, сивучий, одна година в Килинуто училище. Град Карлова, 1845 година. После проваджа учения тосе в взаимном училище в град Карлово 1846 година до 1749 година. И в современно то учи занает кафтанджийство. Апостоль, от теб все учим всички. Апостоль, ти примерси за нас. Болгария за теб била и всичку, Болгария и всичку и за нас. И днес те прикланят децата, на Левский пред подвига свят. С апостола на свободата, сме горди пред целия свят. События при старте половины ноября до 1872 година воля до залавянета и присыдете на Васил Левский на раствощите противоречия с комитетски тишинове. Убийство на ратая на ловешки чорбаджие и последвалите раскрытия от османските полиции на 24 декември Левский приобличен като турчин пристига в ловеш. На 27 декември 1872 година Левский е заловен от турските заптията в Кикринското ханство. Предаден е на Софийската извънредна следствена комисия. Сидити здава общо 15 присиді, от коїто дві се смертні на Дімітр Общі і на Васил Левський. На 18 февруарі 1873 година присидите є ісполнена в Софія. Настото на обєсвені на Васил Левський се наміра в центра на Софія. Близо до настото, кудето є іздігнат неговет памятник. Васил Левский няма гроб. Останки цему не сапогребани. Современна Болгария личността на Васил Левский се восприима като най-ярката и най-откроена сред българските революционери. Смертният. Безсмертният. В сърцето си, а не смастило, записах тишната му дата. Погуби черно тобі сіло, апостола на свободата. Без правота і бідки смелі, святець Залєвський німі сім'є. Воскрис в дні ці очумелі, що мчуєм негово то імі. Болгарія вирвісь побєда, і славі го за правотата. Отбудеш сія век не гледа, апостола на свободата.